Здравейте, аз съм Пламен Андреев и тези дни изпробвах уникален антицелулитен матрак. Точно така, антицелулитен матрак и на мен не ми се вярваше в началото, но е клинично тестван в един университет в Италия, Degli Studi di Pavia. И резултатите са, че наистина работи. Тоест, намалява протокалвата кожа, прави кожата по-стегната, по-гъвкава и по-гладка. Което го прави вау! Тоест, аз наистина не бях виждал такова нещо до сега. Аз се поразтърсих да разбера как става този целият номер с намаляването на протокалвата кожа. И всъщност се оказва, че самия матрак отделя ни микроинфрачервени лъчи, които достигат до, нали, до дълбоките слоеве на кожата. Започва да ги затоплят и по този начин, нали, започва и самото изглаждане на кожата. Трябва да се вземе преди това, че наистина се усеща една топлина, когато спиш на този матрак. Ако примерно да речем, на предишния ден съм спал на един матрак, след това спа на този, със сигурност мога да направя разликата в топлината. Става някакси, не знам как, но се чувства по-топло докато спиш. И наистина това нещо го има и се усеща. Другото интересно нещо, освен затоплящия ефект, е, че самия матрак вади по две различни усещания и от двете страни, като спиш. От едната страна има 4 см мемори пяна, която създава едно такова усещане, как да кажа, мекичко, да, но не меко, което да потъваш и да бъде такова неприятно, а точно обратното. В същото време хем е меко, хем е много удобно. На мен лично много ми хареса. Аз като говорих с мои приятели на другия ден, когато спах на този матрак, им казах, че направя такъв като крал се чувствам на него. Точно такова ми беше усещането. От другата страна, е интересно също, че има 4 см полиолетанова пяна с масажиращ ефект. Общо взето целият матрак е мултифункционален, така мога да го кажа. Масажиращ ефект, да, точно така усеща се като, ако се сещате тези столове, масажиращите, има ни такива, които така изпъкнали се едно, които се усещат по гърба. Горе-долу тук е същото, но не са толкова твърди като при столовете и пак, нали, има този масажиращ ефект, нали, когато се облегнеш на него. Много е готин, много ми хареса, определено. Така за сега този матрак е един от най-интересните и рядко срещаните лично за мен. Матракът е с височина 20 см и е неподатлитна деформация. Антицелулитен двулицев матрак, произведен в България от матраци с липи.